Телевизия Европа, Свободна зона продължава. Мой гост е Николай Ненчев, бивш министър на отбраната, председател на БЗНС. Аз съм Георги Коритаров. Говорим за българската роля, българската следа в Североатлантическия алианс. Говорим за проблемите и опитите да бъде торпилиран направения отскоро официално избор на правителството, военно-въздушните ни сили да бъдат обновени с закупуването на американски изтребители F-16. Разбира се, противодействието, особено по линия на неприкрития руски интерес, България да бъде колкото се може по-сериозно дестабилизирана като член на НАТО, а и на Европейския съюз, ще се засилва. Но каквито и опити да прави Русия или който иде да дестабилизира България, да дестабилизира която иде страна членка на НАТО, това биха били обречени на пълен провал опити, ако самият алианс е достатъчно силен и уверен в своята жизнеспособност. Въпросът обаче е, силен ли е алианса, господин Ненчев? Нямаме ли усещането, че се задава много специфична криза в Североатлантическия договор? Разбирам въпроса ви. Но алиансът е силен сам по себе си и той ще остане силен. Въпросът е дали ние сме достатъчно силни, достатъчно отговорни и дали ще продължим да спазваме нашите ангажименти към Алианс. А би следвало да е така. Ако ме позволите, само нещо бих искал да кажа във връзка пак с тези самолети, които са много важна тема, изключително важно решение. Има само един елемент, върху който бих искал да обърнем внимание. И отново бих искал да насоча вниманието и на министъра на отбраната, и на министър-председателя, да поискаме към този договор да бъде включена клауза, че до получаването на първите два самолета Съединените щати ще ни предоставят 4, които да ползваме в рамките на това време. За да подсигуриме охраната на въздушното си пространство, да започнат незабавно да се обучават нашите пилоти и да се откажем от този прословут договор за 240 милиона, с който модернизираме МиГ-29 и Су-25. Сериозно го казвам това. Да ни предоставят един към вид поднаем предварително. Поднаем за ползване към договора 4 или 5 F-16 до момента, в който пристигнат първите самолети, нови самолети в България. Това решава всички въпроси и да прекратим незабавно да приключим с този договор с Русия за ремонт на МиГ-29 и Су-25. Сега ще ви попитам нещо, което сигурно изглежда много смайващо със своята простота, но е въпрос, който няма как да не е хрумне. Нима никой не се е сетил да поиска такова нещо? Няколко пъти поставям този въпрос публично. Няколко пъти поставям, включително, не само съм го поставил, извиках, поканих военния аташе на Съединените щати и лично с него разговарях и го помолих. Това е да в периода, когато бяхте министър? Не, това или след това? Това сега. преди 2 или 3 месеца. Поканих го, разговаряхме и го попитах дали той би съдействал, би направил всичко възможно. Това трябва да поиска самия военен министър. Трябва да поиска министър-председателя на най-високо ниво. Нещо от рода това да не е рентакар. Несериозно, и говорим за национална сигурност, за национална отбрана. Това каза военното аташе на щатите? Не, военното аташе каза, че това изглежда много приемливо, че да проявява много голям интерес. А кой каза, че е рентакар? Нещо от този род каза министъра на отбраната. Каракачанов. Да, така го изтълкува. А всъщност аз намирам това мое предложение, а то е мое предложение, за много актуално и струваме се то решава много наведнъж. Опасно, господин Ненчев. Опасно, но не за нас. Опасно е за нашите врагове. Не, то е много опасно и за вас.
Моето отказвам да имате предвид да не ми повдигнат друго обвинение. Имате предвид или какво не ме е страх. Това, което вие предлагате, всъщност се крие ресурса към тотално скъсване с всякакви руски зависимости. За това точно говоря. Така. Е, обаче тук възниква един друг въпрос. А не ви ли минава през ум, че има сили и среди, които без да са непременно активно осветена зона като пета руска колона в България, а са просто, да речем, в атлантическата зона, но не желаят поради някакви свои съображения да скъсват нишките на руска зависимост? Те не само, че не искат, те работят за това. Към мен ли го задавате този въпрос, господин Коридаров? Аз съм защото... потърпевш и ежедневно изпитвам, аз съм подсъдим точно заради това, че съм решил да ремонтирам самолетите в Полша, че съм спестил на държавата над 5 милиона по този повод, че съм осигурил летателна годност и повече часове на пилотите. Единственото, което приемам, че съм нарушил интереса на РС Камик. Това също е в обвинението. Така че аз съм напълно съгласен с това, което казвате и съм го изпитал на собствен гръб от първия момент, в който съм в това министерство. Само, че... Но ние трябва повече смелост. Смелост трябва, но и трябва нещо, което може би се нарича аналитично чувство за ориентация. Чувство за ориентация, но чрез анализ в сферата на политически анализ. Например, ето какво ми се върти като конструкция в главата. От едната страна на везната имаме направения на скоро избор за закупуване на F-16 американски изтребители, с което... Чудесно, така. От другата страна на везната обаче, кое стои? Идеята за рестарт на АЕЦ Белене, което е крупен руски проект. И корупционен проект. И корупционен. Значи от едната страна руския проект, от другата страна F-16. И като в най-простите уравнения по математика на времето като ученици 6 или 7 клас ни учеха как се съкращават общи такива кратни, нали? От едната страна на уравнението и от другата страна. Зачертаваш. Хоп, няма да купуваме F-16, няма и да довършим проекта АЕЦ Белене. Разбирате ли какво искам да ви кажа? Аз напълно разбирам, но ние говорим за национални интереси. Националният интерес диктува точно това. И ако ние сме истински българи, служащи на собствения си народ, вземайки примери от тези хора и от всички онези, които бяха и по лагери и затвори, платиха с живота си, да. Ние трябва да следваме този тип политика. Затова съм донесъл и това знаме и тази история и тези снимки да се види. Между другото, че... показвайте снимките, снимки са много ще интересни. Ще показвам. Това е събранието на поробените европейски народи, конференция. Видяхме, да. Всички източноевропейски народи са били. Ще покажа и други неща, но бих искал по този повод, защото силно ме безпокои в държавата, има много силно колебание, има страх. За това говорим, има страх. Ако ние не преодолеем този страх, ние не можем да бъдем добри политици. Трябва да отстъпим, да дойде някой друг. За това в този смисъл съм решен до край. Да, правилно. Не ме е страх нито от цацата, нито от действията, които се опитват да проявяват и за да могат да причупят психиката ми. Това въздейства най-силно. Вижте откъде източник. Ще дам пример в този смисъл. Ще дам пример в този случай. Със себе си. Ще покажа, че може. Няма да се причупя на никакви заплахи, още по-малко на провокации, свързани с какво ще се случи с мен. Удара не е само срещу мен. Удара е срещу политическата сила, която представлява. Вижте, и това е целта, защото връзката трябва е искат да се прекъсне тази връзка. Аз искам да продължа. Защото е това знаме, светиня пред мен, а то говори достатъчно за себе си. И аз не мога да бъда различен в този смисъл. Защото решил съм, както тези хора, израснах, така се случи, живота ми беше такъв. Бях силно повлиян от тяхната постъпка, култура, патриотизъм, вътрешно национално чувство и няма как да не следвам този национален интерес. Независимо до къде ще стигна. Добре, няма... обаче, вижте. От вчера получавам десетки, стотици запитвания дали ще съде държавата в Страсбург. Не, няма да си съде държавата. Но ще съдя и ще преследвам Цацаров и цялата тази кохорта, мафията до край.
И в този смисъл да се пошегувам малко, като става въпрос за руския паметник, струва ми се, че едно много подходящо място да бъде обеснен там главният прокурор в един момент, след справедлив процес, разбира се. За да сложим край на цялата тази схема, на цялата тази и всички тези зависимости. Предполагам, че говорите метафорично, защото първо няма смъртно наказание, второ, главният прокурор, добър или лош закон, какъвто и да е процеса, изпълнява някакви задължения. Какви са задължения? Не искам да бъда адвокат най-малко на главен прокурор. Не ми е територия, аз съм журналист, задавам въпроси, търсещи аналитични отговори. Като, например, споменахте преди да говорим за главния прокурор, за страха. И това е в основата. Така. Нима няма основание за страх, когато виждаме, а и тия, които управляват държавата, виждат как Украйна в момента, в който тръгна да прави проевропейска революция, свали пропутинския президент Янукович, тръгна към Европа с отворени обятия, окупираха Крим. Руснаците анексираха територии, окупираха Крим, почнаха война. НАТО да е защитил Украйна. НАТО да е изтласкал... Няма значение. Но прави достатъчно. Но е част от едно атлантическо ценностно пространство. Нали? Битката е за ценности. Предаде ли НАТО през 56-та година унгарската революция? Допусна ли 68-та година инвазията в Чехословакия? Това са натрупвания, които предизвикват остатъчен страх. И сега гледа, примерно, премиера господин Борисов, нали, нападат Украина, взимат и територия, не е член на НАТО. Гърция като е член на НАТО, някой обуздава ли Турция да не нарушава въздушното пространство? Ми те си говорят като предвоенна ситуация. Министъра на външните работи Чавушоглу на Турция и Панос Каменос, военния министър на Гърция. Познавахме и си имахме лични контакти за страха. Много важно. Това не е ли повод? Така да... попитали, след като какво се е случило? Само за 20, 30, 40 години, какво се е случило с този народ? Къде отиде този дух? Това са били отрицания. Къде е имало дух и само отрицания? Имало е преди 40 години. Преди 40 години имало е само. В група хора. Каква група хора? Аз съм сред тези хора, които са били в затвори, осъдени на смърт. Миналия път говорих за Тома Томов, говорих за Петко Илиев, говорих за Петко Огойски, за Жеко Стоянов, за Димитър Пенчев. 61-а година последните присъди. И когато този човек го отвеждат на смърт, казва на съпроцесника си, да не им правим удоволствие, няма да се разплачва, да се разплачеш. Ще стоим, ще гледаме смъртта в очите. Те са отивали на смърт с това през 61-а година. И вие се опитвате да ме убедите, че нищо от това не е останало, че не може да го възстановим, не може да го върнем, ама. Това е в тези хора, в вас, в мен, в хора, които... Ето за това говоря. И сетих се, извинявайте. А къде е вълната на смелост? Когато попитали доктор Гене Димитров същия въпрос за страха, отговорил кратко. Ако сме решени всички да живеем, всички ще умрем. Но ако решим всички да мрем, ще живеем всички. На мен ми харесва. Така е. Много е хубаво. Много е хубаво. Да, но и дано повече хора прозрат. Сложим началото на един процес и вярвам, че колкото по-често говорим за страха, за истината, за свободата, за националните си интереси, толкова по-добре. И вярвам, че около нас ще се запалят и ще се включат повече хора, които ще променят държавата към добро. Аз вярвам в това. Аз съм доста объркан обаче в такъв план на автентичния морал и устойчивост на съвременните българи да приемат такъв тип идеи, които да бъдат разгръщани със смелост, самоотвърженост и гръбнак. Не го виждаме това нещо. Ами ние няма да ценностното поведение изчезна. Ами няма и да го видим, ако хора като вас, хора, които са готови да платят една висока цена, не излязат сред тях и не говорят по този начин. Ето говорим. Трябва да го заявим. Трябва да го заявим и много ясно трябва да кажем. Ето ние сме носители. Това направиха. Също целият този преход беше, смисъла на този преход да внушат
беше да внушат на младите хора, няма нищо извън това. Не вярвайте в нищо, бъдете нихилисти, отдайте се на удоволствие. Другото го оставете на нас. Инаки си, това е много по-лесно, но няма кауза. Аз се опитвам няма така кауза. Да възпитам да. Моите деца. Да и бъдат... правилно, обаче, едно е да говорим емоционално. Аз обичам това, което е проистичащата от убедеността в демокрация, в свобода, емоционална риторика. И друго е да обясним. Примерно е тук ситуация конкретна. Чуваме Каракачанов. Ако Съединените щати се изтеглят от Афганистан и ние нямаме място там. И аз много мислих върху това изречение. Вие няма какво да мислите, ние сме част от нашия континент, контингент е част от американския. То е съвсем логично. Така, какво да мислим. Но говорим за нещо, което има друг пласт. Нали, от формална гледна точка, ако те се изтеглят и ние по логиката на структурата. Но аз казвам, трябва. Че там има друг регламент. Договорът е такъв. Ние сме част от техния контингент. Тоест ние ползваме и разчитаме на тяхната поддръжка. Няма как, аз бих постъпил по същия начин. Какво да направим? Ние нямаме готовност. Вие разбирате, че това са огромни разходи, които на този етап поемат Съединените щати. Замислих се върху това, че ние всъщност сме отишли там не по собствен избор заради наш интерес, а като геополитически избор на съюзник на Съединените щати. И всъщност българското присъствие и разгръщане чрез такива контингенти всъщност къде е автентичният български интерес, освен този да бъдем част от съюзническата енергия? Не, точно така, ние имаме задължение по закон. Е, точно за това имаме да задължение. Имаме задължение по закон. По силата на закона за въоръжените сили, ние сме длъжни в конкретни случаи, когато това се налага въз основа на един свободен избор. Но знаете ли, не сте съвсем прав. За кое? За това, което казвате. Защото аз имах навик във всеки конкретен случай, когато изпращах на всеки 6 месеца българския контингент в Афганистан, да ходя лично. Не само да ги поздравя, да прекарам няколко часа с тези момчета и момичета. Да разговарям с тях. И имах навика винаги да ги посрещам и пак да прекарам няколко часа с тях. Тоест, смея да твърдя, че с всеки един съм разговарял индивидуално. С всеки един от тези 100, 110, 11 човек. Със всеки един имах индивидуален разговор. И аз като вас се мислих, че отиват заради сумата, която ще вземат. Оказва се, че не е така. Че те имат кауза. Че те имат достоинство. И аз съм имал своите кризисни моменти, когато са били под заплаха и съм бил информиран от разузнаването. И съм се безпокоял и съм бил във връзка с тях. Но те са ми казвали тогава: господин министър, ние съзнаваме къде сме. Разбираме вашето безпокойство и ви благодарим за това, но ние се даваме сметка. Това е този дух, който търсим, уважаеми господин Коритаров. И този дух трябва да го намерим навсякъде в обществото и тогава държавата ни, България, ще бъде различна. За да го намерим, трябва да бъде организиран, подреден. Напълно е възможно всеки един човек да носи ядро от този дух. Не се и съмнявайте за това. Но някак си трябва да се намери общата платформа. Не се и съмнявайте. Общия знамената. Е платформата. За нас платформата е тази. Нека още веднъж да го кажа. През 44-та, 5-та БЗНС е бил 700 000 отчетени членове. Кауза. 300 000 младежка организация и 1 милион. Тоест, днес във всяко едно българско семейство, поне един, има нещо общо с тази демократична, велика организация, която на всичкото отгоре и ще тази година ще честваме нейните 120 години, откакто е на политическата сцена. И не искам делото, каузата на всички тези хора, до които имах възможност да се доближа, да остане на празен. Това би било един голям грях. Искам да възродим, да възстановим и да вървим по техните стъпки, защото струваме се, те бяха прави. Бяха истински български възрожденци, истински български патриоти, които оставиха много ясна диря и аз няма да спра да се боря за това. Тук ще използвам накрая, защото пред мен има книги, които е хубаво да се видят. Те са, ето тази е очевидно издадена в емиграция, 70-та година, за личността, делото и идеите на доктор Геме Димитров. От Стратия Скерлев, да. Стратия Скерлев. Той е член на Националния комитет. Тук има принципни положения на БЗНС, също 62-та година Париж, това е емигрантското,
Ценко Барев би трябвало да е една това. Една от тях. Да. Една от тях. И тази борбата на БЗНС за мир, хляб и свобода. От навечерието, е това е много интересно, от навечерието на Втората световна война до обесването на Никола Петков. Това са принципни тези. Това е много интересно. Още... Всяка една от тях е интересна, но вижте, БЗНС продължава да съществува в емиграция със своя председател доктор Геме Димитров и развива изключително активна дейност в полза на България. Този голям потенциал трябва да намерим начин и сили да го използваме, защото той не е на БЗНС само, той е на България. Това е между принадлежи на българския огромен бъде. Интелектуален потенциал, който просто трябва да бъде трансформиран и адаптиран към съвременните условия и да бъде реанимирана тази демократична в основата си българска родолюбива идея. Пожелавам ви успех. Благодаря ви, господин Ненчев. Покана и на вашите зрители много успехи. Сега се разделяме, отиваме към новините. Нека това знаме наистина да се вее като живо в българската армия, дано да се намери начин за това. Благодаря ви, ще го подаря. Благодаря ви много. Благодаря.